Над 65% от покупките на недвижими имоти в София се финансират чрез банков кредит. Затова първата и най-важна стъпка, когато планирате покупка на имот, е да проверите какъв кредит може да изтеглите и при какви условия. Много купувачи допускат грешката да започнат огледи без предварително да са си изяснили възможностите за финансиране. По този начин губят време и енергия в разглеждане на имоти, чиято цена реално не могат да си позволят. Банките не разглеждат кандидатите еднакво. Те имат свои вътрешни правила, чрез които определят риска на всеки клиент. На тази база получаваш различни условия при едни и същи финансови продукти. Затова разработих ипотечен калкулатор, който може да използвате напълно свободно. Необходимо е само да въведете параметрите на кредита и ще получите ясна представа колко ще бъде месечната вноска и какъв кредит може да обслужвате спокойно. Имаш намерение за покупка, но нямаш яснота за финансирането? Остави коментар или ми пиши и ще разгледам твоя казус лично. Чао!